Представители на туристическия бранш в Слънчев бряг алармираха за сериозен спад във ваканционните записвания. Според хотелиерите тази стряскаща статистика не е изненадваща. Сезонът се очертава много тежък. Това проличаваше в началото на април месец. Тогава бяхме с един спад от 20% в записванията от ранните предложения. Може би малко се компенсира, сега спада около 15%, но е факт, че най-големият курорт на България е празен. Сериозен пропуск в управлението на Министерство на туризма довел до тези тревожни резултати е липсата на адекватна реклама. Защо от края на март, знаеки, че има спад с 20%, не направиха агресивна реклама на най-големите пазари контрагенти на България? Това са Германия и Русия. Още една грешка, която хотелиерите отчитат, е липсата на съгласуваност между отделните министерства. Защото сега е пълно безхаберие, всички министерства на територията на републиката управляват, ръководят, пък една колективна отговорност е пълна безотговорност. Няма комуникация и между Министерство на туризма и представителите на туристическия бранш, които пък от своя страна имат конкретни предложения за справяне с проблема. Трябва да се помисли в посока различността на България. Това, че България е всесезонна дестинация, да се обвържат видовете туризъм, защото ако основният туризъм е морски рекреативен, той би могъл да се обвържа с културния, с спортния. Министерство на туризма в лицето на Николина Ангелкова се стреми да превърне родното Черноморие в ефтина дестинация за алкохолен туризъм. В това са убедени хотелиерите в най-големия курорт в страната – Слънчев бряг. Новият закон за шума, иницииран и подготвен от Валери Симеонов в качеството си на вице-премьер, е първата стъпка за по-успешен сезон. Категорични са от бранша.